сега почна. Марти преди заспиване. Ела тук, бебе. Ела. Част първа. Зезиме в тати. Какво става? Какво те прави? Заспиване. Чрез дзедзане. дзедзане и подрусване тип конче. Тръгваме. Айде сега напред. Сега пак ще паднеш, тук пак ще дадеш глъчка. Марти! Той се е сърдит. Да знае, че нещо се случва. Марти, личи ти, мамо, цицинката. Цицинчето ти личи, цицинчето. Искаш камерата да вземеш? Бързите крака. Бързите крака. Тъпа, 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 тъпа. Бързите крака. Пип! Долу има едно дето мига и той него се опитва да пипа. Пип! Опа! Опа! Ще унищожиме камерата. Преди да сме документирали заспиването. Бързите крака. Покажи тъпа, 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 тъпа. Не. Пусти го това, не дай го разкъс. Ти. Тата. Тата гледа филм. Тата дръпни кръче. Оп, напредваме. Котко сега не му е явно до дзезане. А как се спира? Пак ли от тук? Да.